Я взимай на бучукуюсь. Акъл. Акъл е нещо. Какво е това? Какво е това? На коремка? И уния как взимат? Много малък до ака няма. Джокът всеки. Ай, много си малък е. Той ще пора. Ало! Тихай, Марияче. Буките му ще станат на... Трябва ги обувки и силно. Да, ще му става това. Да не са малки. Мариач. Друг, кой има там? Типа, кой има изследвания му правят? Кой има? Няма нищо. Е, това на корема, кой това? Тук, Емире. Тук така ги снимай, батко. Тук така. Чего ще снима? Чего ще снима? Радва. Радва, не да ги снимаш. Радва само. Така да се... Само да снимаш тази. Да, ще го първем. Какво ще стане? Той ти приготви ли неща? Това ще обслагаш обувки? Сега бе. Айде, скидираме. Това е такова закопано. Но. Виж го какъв изрод. Това ще е един бандитата. Ай, ще го убият, бой сега. Да го бие ли, защо? Не, Хвърли ли го горе? не, той е малък бе. Мама, дрегите големи. Дрегите не са големи. Той нали ще расте мъдито? Той само те ли ще си рисува? Ой, чакай бе. Трябва да слагаш за кухо дрек. Нали? Чукай. Сега само слагай. Ей, да пълно да го дай да го сигнал за качалка. Ще да печатам какъв е. Какво е това? Дома. Чоколад. Е чоколад. Чоколад. Това не е добре, това е 50 годишен мъж, това не е. Кой бе? Ето същия, бе. Нямам Не му взема с какъв? Айде. На бебито. На бебето. Айде, на бебето. Айде. Да е живо и здраво и да стане един голям футболист. Иди взимайте по две, по едно ще взимате. Айде да излипи здрав, да отрасте и си на сватбата му да играем и така нататък. Айде, да си играем най-накрая ради. Майко, това голямо ли? Нело, какво го правиш? Не, това е сега бомбончето. Какъв съм чекай? Колко обичава? Не мисли на бомбончето. Дебето ма, дебето няма края да роди. Роди мъжкома. Краката му избяга! Пакай за хората има екъде. Айде ще са. Пет чакай. Дрисна, бомбони спет ли? Айде, дачо. Ева лаптом. Замята на масаси.
Да не кара Не трябва да му стане пишката колкото на теца комина. Глътна топката, ма Марио! Ти ли глътна топката, ма какво стана? Корима ли се бъде? Горда. Горда! Казваме има на доктори. Няма, не отваряй, не отваряй. Това за... Диско, за нея сгина толкова. За нея са докторите, бе. Знаем докторите. Искам и аз ти. Вземайте го малко. Алло, айде му. Беки пани си. Айде ма Гали. Айде. Ма той не е вързан Галя, не година и само. Няма страшно. Аз като беше вързан, го взимах. Сега да се завършим. Ние се пани от оставим с това, няма се няма ти тук, няма. Ма не, няма пани. Ай, Мария, кофе? Тя го кофе. Примера, ма. Няма примера, ма сега тук правим това. Правим реклами. Ай, Мария, ки взимай го да се натикай. Аз се разбира. Ай, ти разбираш, ма, ти знаеш. Ти мене разбираш ли му? Тя че Мария. Обърни се малко, Марио. Ба, мамо на българския да кеме. Да ли го можеш да ти Кай първи пизда. Дай на български, сега става ти за мачи. Дай си го Много Романо, да? Видео разбира, Романо. Дай му си да капнеш. Дай му да капне на чата. Да бъде веднага слушам. И Голямо ти как трябваше. Да, Лею. ще го направя. Малко с сумата е диско. Взимай го малко, бе. Де отваря цялото ключи, там си било. Да, да се чепи. Трябва да се каже, че остава да го да Я sta ora così come Дай го на тапкото, на тапко, рима, това къде Емите! си чето, дай тук да дай. Tata, Няма чакай сяда. Чакай, че го взел Христо Стоичков. В момента взел Девито Христо Стоичков. Ще го правим и футболист. Гата му, Мария, вънка приема. Na mene je mesto imeno. Na mene je Pizda, măti. Romanski, bе. Майка му пуската. Присъма. Ще не разбира, бе. Той може да разбира. Не разбира романски. Радостина, ще да правим футболист, няма да правим футболист. Това пенев. Vai, botați-o să sabia Ai, e docare. Нара гледа, вика то, брат. Eu, că de șampanie. Pani, tea și mie care să la. Are vrea de ce? Tata, dai mi cuțit, na mene je imeno. Mare. Ajde, dai mi cuțit. Не можеш. Tata! Tata! Nije samo spadaj. Само две пани си не Как е ще плачем? И да, изкачи. Чакай. Ти няма. Стига. Значи ти изпитам. Само питате. Добре, няма да се Да го дава кия да мъчме там. Не учиш, ама да се Да го дава голяма шапка. Не ми страйте. Телефон за който е тук те. Dida, pune aquí porque frío un poco la calle. Dida, pune aquí. Dai. Ще пием, бе, човек, как няма да пием? Ще го правим футболист, бе. Как няма да го правим? Ай, майко. Той чувала по-голям от него. Más grande de él. Тя да не го да взима бебито. Дехай, рейли, дехай. Стига е дриснил. Къде не ми легя?
бързо, Мария. Чака малко тук, край. Не много. Хайде. Айде, давай ти. Ти Тимире, той като го вземи така, вършата преди ще Давай, снимаш. Дай, Павло, дай го на баща. Дай ми пътата, ма Марио не е тъй. Марио. Май, давай да му правим. Той ще ли си удара колата долу да ни самопи? Айде, но здравейте, айде. Айде. Мироси, ти не трябва да се правят години. Тя ръчета е добре. Втора нагоре към таване. Нагоре към тавана. Добре, тя остави тя. Вънка. Не си го знамия, вземи се. Моля, взимам ти тя вече без да пара. Ари, бе, какво се не си прави писан, бе? Айде, още ли, бе? Ама чакай, няма. Как ти казваме, че била това къщи, бе? Това не е нищо. Ние да подградим, да ходим на работа. Да го правим. Да го дейме да спрям. Той ще прави въпрос. Майк. Айде. Да носи Мирана, да. Гледай, там ще има сега. Людо, поправи Людо. Стига, Тимире, прекратявай. После